9080 са секциите в страната, в които може да се гласува машинно на предстоящия местен вод. Това обяви говорителят на ЦИК Русица Матева на редовния брифинг на изборната администрация. На интернет страницата на институцията вече е публикуван и списък с тях. Това са секциите с повече от 300 избиратели по избирателен списък. Може би ще претърпят много малка промяна, тъй като понякога има секции, в които са включени избиратели с така наречените сгрешени адреси и след като установим това обстоятелство, ние ги добавяме в този списък. Общият брой на секциите за местните избори в края на октомври надхвърля 11 800. Това число отново не е окончателно, тъй като предстои да се назначат подвижните секционни избирателни комисии, както и да се създадат тези в лечебни и други социални заведения, които се образуват 48 часа преди изборния ден. Над 30 200 са регистрираните кандидати за общински съветници към днешна дата. От тези кандидати мъже са 20 107, жени са 10 114 и чужди граждани, граждани на държави членки на Европейския съюз са 10. За кметове на общини са регистрирани общо 1353 кандидати, от тях мъже 1098 и жени 258. За кметове на кметства общо кандидати са регистрирани 6924, от тях мъже 4840 и жени 2084. И за кметове на райони общо са регистрирани 445 кандидати, от тях мъже 339 и жени 106. Миналата седмица ЦИК прие и решението, с което определи условията за видеонаблюдение в изборния ден, което няма да се различава от това на 2 април.